си 8 км има още. Кой беше номера там на къщата? 90, това Бешков беше, мисля, че... Да. Иван Бешков, 20. 20 ли беше? Mm-hmm. Тогава сутринта си играх да го наглася точно до улицата, ама не знаех кой номер е. Улицата, 20. Помня, че беше нещо Бешков, но не знам името точно. Иван Бешков, номер 20. Не, аз после като видях тук, като я намерих Бешков, видях, че Иван Бешков. Mm-hmm. Ама вече номер е зад, не там 14, 18. Не, пак си бил близо. Сигурно ще товари. Или е натоварил и заминава. Мина от двете шеи. Заминава Да, и аз той забелязах, бях го, че... Бях го прибрал, и го сложих, къде ходих. Ми той не е ли да се вари постепенно? Постепенни вадения, тук на елони да ми висят. Веднъж го... Да, валя го един път и не се занимавам. Може ми висят тук на елони ептен да... Аз мисля, че ще ги дават. Инструкцията е такава, да по-дълго да... Еми зато и може да се и поизпарило вече. Да няма. Балкана са ми види. Да, от тук пък виж тук чуваме. И от татъка не са види. Мрачно, потискашно време днеска. Английско. Да, уния хора все те живеят. Все си. Голям процент от годината е... Все и те. И ти смотано едно. Така живеят тия хора. Thank you.
го изпреварили да се върна? Кой бе? Ето с Peugeot-то. Да варим с това. Ей, сега ще ги как ще кара. Много е важно това. Очаквах мъгла да има тук, ама нещо. И аз очаквах. Тук пътя има предвид. Ама... Е, там сигурно има. А, за тук не съм сигурен. Сигурно очаквах да има мъгла, ама няма. Тук лятото е много красиво, като цъфнат и тия... как бяха тия дървета, бе, че ги забравих? Тополи... Много красиво става тук. Направо като зелен коридор. Зелен коридор за пенсионери. Оф, не знам, коридори, прозорци. Прозорци, чудеса. Не знам. Кога ще е тъй. Пътя тук е поне широк и дълго се вижда. Тук да.